Вече втори епизод и днеска пак ще играме, нали, Майнкрафт и виждате, че много промени не са тук, само че това още там не съм го нищо направил, защото не ми е времето. И виждате, че вече съм си апгрейднал меча и скирката. Не забравяйте да се абонирате за канала, да дадете също и с камбанката и дайте лайк. Благодаря, че сте дали 2 лайка на миналия Майнкрафт. И благодаря, че ми дадохте 5 абоната. Ще направя някакъв специал за тия 5 абоната. Айде да гостенурката. Кушо, ела тук. Май ще се приготвиме за да видим какво толкова е в дупката там. Ела пръсе. Ще трябва да си приготвим много неща. И до следващото видео ще си оправя някакси острова, защото изглежда много зле. Чакай ти. И може би ще на повече епизоди. Така. Не тук. Трябва да се направим някакви такова преди това. Осъм. Сега трябва да спим. Дано да имате хубав ден или нощ. Защото или по-точно нощ, защото аз го правя видеото в 19:41 вечерта. Разбира се, че ще е вечерта. Така. Без така да може да отидем в дупката, защото имаме достатъчно храна. Но няма да е голям откритие, защото вече съм поразявал Ендер в мода, където може да си правите най-добрите неща, но така един срещу друг в Survival. Не! Ау! Ще трябва да се направя някакви стълби, защото аз съм най-добрия в помнянето на пътя или по-точно катеренето. Затова ето така ще се направя някаква линейка. Ето така ще е хубаво. Така, ето така, тук може да направим хоп и отива на тука. Охо! What? Ей, пая, какво правиш тука? Ти умри. Така хора, не знаех, че ще намеря Майнкрафт. Ще се нахрана, че без не ми остава много живота. What? What the thing? Ooh. Така, ако чувате телевизията, не се бойте, това е някакъв телевизор. Канал.
Желязо там виждам, но нямам. О, диаманти! Хора, втория епизод. Лол. Няма, сериозно е лол. Хора. Айде, отиде. Отиде, диаманти. Уху. Аз вече... Ох, как се изплаши. Тук нали... Но супер, диаманти, хора. Аз никога не съм имал такъв късмет. Разбира се. Значи от тук ще копаваме, защото така. Хора, имаме късмет. Хора. Бейби, нали? 8 диаманта! Бейби! Вау! Това се казва. Сега трябва да внимавам, защото не съм... От тук нали дойдахме? Да, ето го майчафта. Ето го ще раз. Беше го изтъквам, защото трябва да се направя някакъв... Хора, аз не мога... Така, хайде. Вау, хора, никога не съм имал по-голям късмет. И при това на видео. Така, хора, не слушайте това. Чекай тук. Така. Така, супер. Няма сериозно, никога не съм имал толкова голям късмет. Ла. Бананите. Ху. Бананите. Още желязо. Така. Хора, да ви е харесало, защото още не приключвам. Ето ви. Така. Така, хора. Май ще го приключваме, но още малко, защото това е най-готиния ми. Дано и на вас така намерите толкова диаманта. Пожелавам ми късмет.
Добре. Малко 8 диаманта. Добре, да кажем, че приблизително число е малко. Хоп! Добре, поне ще ми... Не, после ще ми остава. О, аз ще мога да направя енчантинг, хора. Ама после ще трябва да пътуваме. Така, хора, ще се направя армор. Как сте? Я вижте моя нов диамантов меч! Ха-ха-ха! На едно? Ху-ху-ху! Уху! Така вече е окей. 9 желяза, значи я да се направя. Аз имам един голям и добър трик. Еми хора, не съм си направил целия сет, но пак става. И вече имам много записани минути има, значи дано клипчето ви е харесало, дайте лайк, абонат с камбанката и до следващото видео. Чао!